Мамо, аз си видях и така. Много е долу. Ето виж. Уоу! Ти голям гимнастик е, мамо. Мамо е голям. Всички маймуни са големи. Мамо, гледай с крака, с ръцете и всичко. Да, има и 4 ръце така. И с големи ръце, мамо. Давай, направи нещо яко. Вижте ти колко изгледа. Ама аз нищо не Виж какви дълги ръце има. Ми кликни. Големи крака, мамо. главата. Мамо, той как се примята? Мамо, той може да ходи на това крака. Мамо, той ходи като човек. Ето виж. Върви, ходи като човек. Мамо, ти ходи. Как се нарича белорък гибон, така ли? Мамо, виж, като човек. Гледай на стената. На стената ти като гледате стъпка на много. Мамо, много дълги ръце има. Има. Виж, бели ръкавички има. Зато и се нарича белорък. Мамо, виж какъв е голям. Чакай, къде ще отида? Най-по-големи има. Ето вижте, вижте как. Ръцете той като се Малко дупенце има, мама. Иначе виж какъв е пупкав и чист. Ето, чакай, пак ще се приметне, мамо. Искам на гумата. Я му помахай. Здрасти. Виж кой ще прави. Оп. С двата крака. Оп. Здравей. Обича публика. Тъй като Обича. Чуват ли? Сега на гумата ще се качи. Гибон, може ли автограф?